Аз съм Лавандула, родена в сърцето на България, под слънцето на Казанлък, в почвата, която пази спомени от траките, от розите. Аз израствам с аромат, който светът разпознава. Всяка моя капка носи не само ухание, носи традиция, земя, тя е душа. Ти ме капваш върху възглавницата си, а аз ти нашепвам тишина. Когато деня е твърде шумен, аз съм онзи миг на покой между мислите ти. Аз не лекувам с сила, а с нежност. Старите български села ме използваха за бебета, за спокоен сън, за лоши енергии. Днес за напрежение, безсъние, умора. Аз съм Лавандула. От българските поля до твоя дом. Аз съм тук, когато имаш нужда да се върнеш при себе си, да починеш в своя остров, да намериш мислите си и да заспиш сладък, сладък сън.